вечер, България! Започва последният печели. В наши дни е много модерна думата ексклюзивно, която е чисто и просто чужд вариант на нашето изключително. И аз искам да съм в как с новите тенденции, затова ви казвам, че следващият един час от ефира на БНТ ще бъде изпълнен ексклюзивно с въпроси. Като този, например. Какво стои зад местоименето Я? В репликата на Бай Ганьо, имал си бол пари, платил си я. Една истинска класика, която далеч надхвърля границите на самото произведение. Има много хора, които познават добре тази реплика, без даже да са чели Бай Ганьо. Кой чел, кой не дочел, предстои да видим през следващият един час. А вие, ако знаете верният отговор, запишете се на сайта на предаването. А сега нека поканим днешните участници. Първи при мен пристига Бисер, нашият двукратен победител. Здравей, Бисер. Здравейте. И добре дошъл в студиото на последния печели. Миналият път ти не беше особено доволен от своето представяне, въпреки че победи. Ти даде много верни отговори в различни сфери на познанието. Естрада, кино, мишки, дори и мляко. Шансът беше на твоя страна в последния трети кръг. Вие се догонвахте с Зои и то до последно не беше ясно кой ще грабне победата. Просто за него остана една сфера гориво, която тотално го закупа. А при теб сферата вода ти даде абсолютно животворна сила и ти помогна да спечелиш. Да, въпрос на късмет, че преди последните две сфери бях изоставащ, иначе горивото ще е за мене. Пожелавам ти успех и тази вечер и аплодисменти за тази вечершните ни претенденти. И здравей, представи се, моля. Казвам се Красимир от София, счетоводител. Извън математиката, Краси, какво друго те вълнува? География, пътешествия по България, по планините. Аз познавам един човек, който обичаше страшно много да ходи по планините и спечели 11 пъти последния печели. Какви са твоите амбиции? Да подобря постижението. Сериозна заявка. Пожелавам ти го от сърце. Аплодисменти за следващия претендент тази вечер. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Как се казваш? Откъде идваш? С какво се занимаваш? Здравко се казвам от град Плевен. Учител съм. В настоящия момент съм директор на едно училище в Плевенска област. Каква е твоята специалност, Здравко? Начален учител. А дигиталната ера направи ли малко по-мързеливи децата от гледна точка на това да реагират бързо, да мислят аналитично и да намерят отговора сами, отколкото да питат приятел или Google или каквото и да било друго? От тая гледна точка не точно по-мързеливи, но съвременните деца четат все по-малко и по-малко, искат да четат ясно, кратко, в няколко изречения, сентенцията. И това е. Дългите текстове просто ги подминават. Освен да им пожелаем успех за бъдеще, да. Бъдещето е в техни ръце. Здравко, както и твоето бъдеще е в твоите ръце, пожелавам ти успешна игра тази вечер. Аплодисменти и за следващия претендент. Симпатична дама. Добър вечер, представете се, моля. Казвам се Емилия, родена съм в Разград, живея в Русе. С какво се занимава, Еми? Аз работя в Българо-румънска търговско-промишлена палата. А какво е образованието? Културолог. Какво е нивото на културата към момента от ваша гледна точка? Доста така понижава. Мисля, че това е една от най-страдащите сфери в страната. А не би трябвало да е така? Не би трябвало. Ако зависи от вас, какво бихте променили? Ако зависи от мен. Един от големите проблеми, по които сега примерно работим, е насърчаване на истинските предприемачески умения в дейците на културата. Защото сегашната ситуация с COVID показа, че много от тях не се справят добре. Не казвам, че ние имаме някаква рецепта, но можем да потърсим добри примери от Европа. Както за подкрепа от страна на държавата, така и за техни собствени действия, които да им помогнат да посрещнат такива сложни ситуации. Благодаря ти, Емили. Аз съм на вашето мнение, защото историята е доказала, че всяка нация, която е бездуховна, е жив труп. Да не стигаме до там. Успех на всички пожелавам тази вечер. Готови ли сте да играем последния печели? Да. Преди да започне първи кръг обаче, ще трябва да отговорите на този въпрос, който преди малко зададах и на любимите зрители. А той е: какво стои зад местоимението Я в репликата на Бай Ганьо? Имал си бол пари, платил си я. Здравко? Круш. Грешен отговор, Здравко.
Краси. Бирата. Бирата най-накрая имаме верен отговор. Бай Ганил си мисли, че там влака, където е килимчето му, потегля. И хука да го гони. Всъщност, влака тогава извършва маневра, за да влезе в друг коловоз. А неговият спътник плаща бирата, защото той остава сам на масата, пък Бай Ганил не се сеща изобщо да му върне парите. И казва, айде, качи се, по-скоро, че да не се наложи пак да припкаме подир машината. А това за крушата, което отговори Здравко, то е от една друга реплика. Откъде ги взимате тези круши? Краси, твое е правото да отвориш играта тази вечер. А ето ги и сферите в началото на играта, първи кръг. Дипломация, неща без които не можем, сложни въртки и под себята. Начало на първи кръг. Краси, първа сфера и за колко точки? Под земята, 5 точки. Как се нарича видоизменената част от стъблото на лалето, което се намира под земята? Еми. Луковица. Верен отговор! Луковицата всъщност не е корен, тя е част от стъблото. А корените излизат пък от нея надолу. А функцията на луковицата е да складира хранителни вещества през латентния период на растението. Еми, следващата сфера е за колко точки? Сложни врътки за 10. Каква е роднинската връзка между Денерис и Джон Сноу, които имаха и кратка афера в Игра на тронове? Еми? Те са Леля и племенник. Верен отговор! Денерис е малката сестра на Регер, бащата на Джон. А макар да е по-млада от него, тя му се пада Леля. Еми, следващата сфера за колко точки? Рисковано, но сложни врътки 20. Как се нарича машината за кодове на хитлеристка Германия? Здравко. Енигма. Енигма е верен отговор и 20 точки влизат и в банката на Здравко. Енигма е разшифрована от екипа на Алан Тюринг. И се смята, че войната е съкратена с няколко години заради неговия принос. По-късно обаче Алан Тюринг е съден за хомосексуализъм. И една от версиите е, че се самоубива. А през 2013 година Елизабет II го помилва посмъртно. Здравко! Дипломация за 20. Какъв цвят е дипломатическия паспорт на Република България? Еми? Син. Верен отговор! Служебният паспорт е зелен, а моряшкият е светло-син. Еми, следващата сфера за колко точки? Сложни врътки за 40. Как се нарича залогът на две съседни числа на рулетка, при който чипът се поставя на разделящата ги линия? Верният отговор е сплит. Вероятността за печалба при този залог е 1 към 18. Иначе на едно число е 1 към 36, ако има и 0,37. При червено и черно е 50%. Еми! Неща, без които не можем, за 10. Рискът от кое невродегенеративно заболяване е по-нисък с 60% при активните пушачи? Краси. Инсулт. Грешен отговор, Краси. Бисер, слушам те. Алцхаймер. Това е грешен отговор. Правилният отговор е... Паркинсон. Здравей, Бисер. Болест на Паркинсон. И за тази връзка се знае много, много, много отдавна. Еми! Под земята за 10. Как се нарича това животно? Еми? Сляпо куче. Отвратителна твар, но пък верен отговор! То е доста по-хитро от картицата и е много по-трудно за улавяне. За разлика от нея, например, той не използва лапичките си да копае, използва затова само предните си зъби. А те оставят извън устата, дори когато тя е затворена.
И бабите обикновено го чакат в градините да го бият с лопата по главата. Еми, следваща сфера и за колко точки? Неща, без които не можем, за 20 точки. Какво раздава героят в припева на песента «Любовта, без която не можем»? Бисер? Любов. Всички раздават любов. Бисер, грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс за Краси Здравко. И да, Здравко, слушам те. Надежда. Верен отговор и все по-далеч и все по-богат. Стъпки остават зад мене. И от просек по-беден и от граф по-богат. Аз вървя и раздавам надежда. Великолепен хит на Танкра. Да, абсолютно. Здравко, твой избор, следваща сфера и за колко точки? Неща, без които не можем, 40. С коя стока за дълготрайна употреба са снабдени най-висок процент домакинства според НСИ? Краси. Туалетна хартия. Стока за дълготрайна употреба. Сигурен ли си, Краси? Покрай ковида много хора се запасиха за дълготрайна употреба. Е, колко дълго може да си използва една туалетна хартия, приятели? Тя си използва и си изхвърля. Грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. Бисер, Здравко и Емилия. А, Здравко, слушам те. Хладилници. Грешен отговор, Здравко. Има много домакинства без хладилници. Емилия, ти си. Телевизор. Разбира се, верен отговор. Няма домакинство без телевизия. Процента е 99.3 от всичките семейства, които имат телевизори вкъщи. Хладилникът е доста по-малък процент. А компютърът пък е на половината на телевизорите. Еми, следваща сфера и за колко точки? Под земята за 20 точки. В коя страна има според някои следователи 750 000 бетонни бункера? Краси? САЩ. САЩ е грешен отговор. Еми? Северна Корея. Северна Корея, грешен отговор, Еми. Трети и четвърти шанс за Бисер и Здравко. Здравко? Албания. Как ти дойде на акъла? Ами знам, че по времето на Енвер Ходжа чел съм го някъде, че са правили много бункери. Точно така, верен отговор. Бункеризацията на Албания започва през 60-те години и завършва с смъртта на Енвер Ходжа. Никой не знае обаче точния брой на бункерите в Албания. Най-малко са 173 000, а най-много са 750 000. Те са на всевъзможни места из цяла Албания. Жилищни квартали, плажове, планински върхове. Никога не влизат в употреба, но си стоят така затворени. Някои, между другото, от тях сега са превърнати в барове, кафенета, ресторанти. А бившият бункер на Енвер Ходжа е музей на жертвите на комунизма. Здравко, следваща сфера и за колко точки? Дипломация 10. В кой град се намира Международният съд, създаден от ООН? Здравко. Хага. Верен отговор! Този съд е създаден от ООН през 1945 година и решава спорове между държавите. Съставът на съда е от 15 съди от различни държави. Само суверенна държава може да бъде страна по спор. Естествено, с много малки изключения. Здравко, следваща сфера и за колко точки? Ами да завършим под земята. Да завършим под земята? Да. А не дай Боже. Ето го и въпросът за 40 точки. В кой град се намира метростанция Арсенална, разположена на 105 метра? Емилия. Ами Лондон ще кажа. Лондон е грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс да довърши въпроса, ако искате до край, но както решите. Здравко, слушам те. Ами предполагам, че Москва. Щом Арсенал. Вярна логика, но грешен отговор. А, Краси, слушам те. Санкт Петербург. Грешен отговор, Краси. Бисер, имаш ли решение на този въпрос? Нека да го чуем. Добро решение. В кой град се намира метростанция Арсенал на, която е разположена на 105 метра и 50 сантиметра под земята? Верният отговор, мили мои, е
Киев. Тя претендира да е най-дълбоката метростанция в света, макар че метрото в Пхеньян също претендира да е едно от най-дълбоките метра в света. А станция Арсенална се намира в една част на Киев, където бреговете на река Днепър се изтигат над града. Здравко! Следващата серия за колко точка? Дипломация 40. За ролята си в коя война Хенри Кисинджър получава Нобелова награда за мир? Краси? Виетнамската. Верен отговор, Краси! Хенри Кисинджър е удостоен с Нобелова награда за мир през 1973 година. Заедно с виетнамския политик Ле Дък Хо за мирните споразумения от Париж. Виетнамецът обаче отказва наградата с мотива, че мирът във Виетнам все още не е факт. И това награждаване на Кисинджър остава сред спорните в историята. Краси! Следваща сфера и за колко точки? Останаха само петички в три сфери. Дипломация. Какво е значението на термина persona non grata? Краси? Нежелан. Точно така. Нежелана личност, правилен отговор. Според Виенската конвенция, една държава може във всяко едно време, без да е длъжна да мотивира решението си, да обяви всеки член на дипломатическия корпус на нейна територия за persona non grata. Краси, какъв е твой избор? Нещата, без които не можем, или сложни врътки? Нещата, без които не можем. Народната мъдрост гласи, че на път не се тръгва зиме без турмичка, а лете без... Здравко. Абичка. Верен отговор! А за зрителите, които са родени в края на 20-ти и началото на 21-ви век, да кажем, че абичката е горна дреха. Тази мъдрост важи особено за ходене в планината. Дами и господа, има и още нещо, без което не може нито едно предаване, а това е рекламната пауза. Продължаваме след секунда. Преди рекламите остана само един единствен въпрос в сфера сложни врътки за 5 точки. Ето го и него. В коя държава президентът се избира от 538 упълномощени от гласоподавателите електори? Краси. САЩ. Верен отговор, Краси. Гласоподавателите във всеки щат и в окръг Колумбия гласуват за електори, които да бъдат упълномощените конституционни участници. Много американци искат да реформират системата и да я заместят от преки избори. Защото тук-там се случва кандидат с по-малко гласове да стане президент. Като Доналд Тръмп. Точно както се случи с Тръмп през 2016 година. Сега да видим и времето класиране в края на първи кръг. На първо място е Емилия, нашата дама, нашото цвете, с 85 точки. Следвана от Здравко на второ място с 75 точки. На трето място е Краси с 50 точки. Бисер, днес не беше твоя ден. Не бяха моите теми. И Здравко е по-бърз от мене и ме изпревари на 3-4 въпроса, може би. Благодарим ти, Бисер. По нашите правила знаеш, че играча с най-малко точки приключва играта тук. И ти благодарим от сърце, че беше част. И аз благодаря. От последния печели. Русе си тръгва, но Русе остава. Така че нека тя да бъде твоят достоен наследник. Бисер, сбъдвай мечти и бъди обичан. Благодаря. Благодаря ти. Не съм доволен от представянето си, както и предишните два пъти, можеш и по-добре, но това е игра и за да отговориш правилно на всички въпроси, те трябва да съвпаднат с тези знания, които имаш в главата си, а този път не се получи. Участието в предаването ми донесе много хубави емоции, положителни, много адреналин, нови хора, с които се запознах, знаещи, млади, можещи хора, така че беше много приятно за участие. Дами и господа, ако ви се струва, че телевизията днес не е като едно време, то най-вероятно е, защото телевизията днес наистина не е като едно време. Втори кръг на последния печели ни дава възможност да се върнем за малко в онова време, а на играчите да натрупат сериозно количество точки.
Ето ги и сферите в втория кръг. Телевизионен театър, олимпиада, филми и история. Правото да започне играта в втори кръг получава играч с най-много точки. Еми, това си ти. Начало на втори кръг, последния печели. И така, Еми, на къде ще се насочим? Какъв е твой избор? Филми за 30. Рагили, да не забравиш, мохер за лако съм 3 кила. Тутушките може и червени. Не, не, Виса Ливайс, както трябва правилно да се казва. Лай за минели, а не ли за минели. На спирота пектите на цветя, казвайте, и крю. Казвайте. Да не забравиш, нали, Лемика? Така, така, да, да, да. Защо бе, Рагили, нали Киро писа колкото искаш, толкова? Аз да не съм саудитския шах, не ран, ма. Тук е. Тук е, ма! Еми, слушам те. Баш майсторът в Унгария, Кирил Господинов. Изкушавам се да ти кажа верен отговор, но отговорът ти е грешен. Втори и трети шанс за Здравко и Краси. Откъс от кой филм гледахме току-що? Здравко? Баш майстора в чужбина. Грешен отговор. Краси? Баш майстора на море. Къде видя море тук в този отказ? Отива в Унгария. В Унгария отива, да. Я ама как казах, се казва? Трети грешен отговор. Баш майстора... Пътува. На екскурзия! Че в Унгария, в Унгария, да. Филмът е от 1979 година на режисьора Петър Василев. Еми, следващ опит. Олимпиада за 30. Първата ми работа беше, разбира се, да видя своите най-силни конкуренти. Те даваха времена за обиколка или за няколко, много по-бързи от тези, които аз правех на своите тренировки. Първата дистанция, която бягахме на Олимпийските игри, беше 1500 метра. Стигнах до финала и всъщност по време на самото състезание и в самата борба, като че ли до край преодолях себе си. Краси, слушам те. Предполагам, че става въпрос за Евгения Раданова. Грешен отговор, Краси. На въпроса, на който не съм задал все още. Втори и трети шанс, Здравко и Еми. Колко олимпийски медала има Евгения Раданова? Еми? Два. Два е грешен отговор. Здравко? Три. Е верен отговор! Тя има сребро на 500 метра и бронз на 1500 метра от Солт Лейк Сити. Има сребро на 500 в Торино. Тя е двукратна световна шампионка. Седемкратна абсолютна европейска шампионка. И 47 медала има общо в нейната колекция от първенства на Стария континент. Здравко, следваща сфера и за колко точки? История 30 точки. Получих от генерал Лудендорф следната телеграма. Новият руски главнокомандващ Криленко ни предложи преговори за примирие. Една руска комисия с пълномощия ще дойде на 2 декември у нас. Преговорите трябва да станат в Брест-Литовск. Моля веднага да изпратите в Брест-Литовск един български офицер с пълномощия да сключи примирие. Русите помолиха да се запази непременно в тайна мястото на преговорите. На 3 март 1918 година в Брест-Литовск е подписан мирен договор между Централните сили и Руската империя. На територията на коя съвременна държава се намира Брест-Литовск? Краси. Украина. Украина е грешен отговор. Втори и трети шанс за играчите. Здравко. Полша. Грешен отговор, Здравко. Последен шанс, Еми. Беларус. Верен отговор. Брест-Литовският мирен договор слага край на руското участие в Първата световна война. Договорът е сключен на 3 март 1918 година между Централните сили и Руската империя. Централните сили са Германия, Австро-Унгария, България и Османската империя.
няколко месеца по-късно, Съветска Русия анулира този договор благодарение на мира си с Германия. А болшевишкото правителство начало с Ленин се задържа на власт и по-късно успява да се наложи в гражданската война над монархистите и националистите. Еми, следваща сфера и за колко точки? Олимпиада за 50. Защото аз дигнах 160 кг изхвърляне и 200 изтласкване. Това бяха тежестите, които бях дигал на тренировка. При тренировъчета го да речем 82-83 кг. Значи сваляш 6-7 кг, влизаш в категория и си вдигаш същото. От това човек не може да не бъде доволен. И на всичко отгоре печелиш олимпийски медал. Още повече на изхвърлянето аз бях седми. Вече всички ме бяха отписали. Штангистът, който видяхте току-що, печели сребърен медал на игрите в Атланта през 96-та година. Кой е той? А верният отговор е Йото Йотов. Той печели сребърен и в Барселона през 92-та година. Трикратен световен шампион и шесткратен европейски шампион. Еми, следваща серия за колко точки? Ми да приключим с Олимпиадата за 80. Кой български гимнастик печели Здравко? Това е Стоян Делчев. Какво печели той? Печели златно отличие. Верен отговор, Здравко! Точно така, Стоян Делчев. Той печели златен медал на висилка на Олимпиадата в Москва 1980 година. Той печели и бронзов медал в многобоя. Печели титлата Абсолютен европейски шампион и европейски шампион на земна гимнастика през 1979 година. Автор е на Прелитане над висилката, което носи и неговото име. То се нарича Салто Делчев. Има два варианта. Делчев 1 и Делчев 2. Огромно име в българската гимнастика. Здравко, следваща сфера и за колко точки? Ми да започнем с телевизионния театър, защото той стои неотворен. 30 точки. Какво има, Илия? Госпожата ме проводи да предам на вас това писмо. Ти обичаш ли Стоянка? Не смея да кажа, господин капитан. Знам. И тя те обича. Тъй верно. А ти си искал служба разсилен? Тъй верно, господин капитан. Добре. Тази служба ще ти бъде зестрата за Стоянка. Ти само да я обичаш, тя е добра мома. Слушам. Кого видяхме в мъжката роля в откъса на Службогонци? От 1985 година. Еми? Ивайло Калоянчев. Верен отговор. Да обичам работата си, това е най-важният урок, който съм получил от баща ми. Така казва актьорът, син на големият Георги Калоянчев. Следваща сфера и за колко точки? Телевизионен театър за 50. Господи Боже, какво ли не се върши в ефир? Боснаци. Те имат особен начин на реагиране. Когато работите им вървят зле, свирят маршове. Когато се поуправят, песни. А щом им потръгне, започват симфонична музика. Как се казва актьора, който току-що видяхме? Здравко. Николай Кабакчиев. Грешен отговор. Втори и трети шанс за Краси и Еми. Краси. Георги Георгиев.
Грешен отговор. Еми! Ако ви кажа, че вчера четох за него статия и... Какъв е това отговор? Нямам. Здравко беше много близко. Верният отговор не е Николай Кабакчиев. Никола Кабакчиев. А е Любомир Кабакчиев. Любомир Кабакчиев. Той е актьор и театрален режисьор. Председател на Съюза на артистите в България от 1970 до 1986. Бил в Казанлъжкия драматичен театър и, между другото, този театър носи неговото име. А откъса, който видяхме, беше от всеки му заслуженото от 1966 година. Еми, следваща сфера и за колко точки? Филми за 50. С мен се любиш най-над. Страшно парче си, мама му стара стърча. Абе, стига бе, Радо! Обаче ти не си... Стига бе, Радо, да не съм ти връзница. Не, 2-3 години, кой ще ги правя на въпрос? Важното е на колко се усещаш, не? Да. Краси, слушам този отговор. Аз ще я да кажа, Велко Кънев, да му обичаш най-над, но грешка, че не изчака въпроса. Грешен отговор. Коя е актрисата? Втори, трети шанс. Здравко. Леда Тасева. Леда Тасева е верен отговор. Тя е родена като Виолета Тасева. Работила е в различни театри в София и страната. Участва в джазова формация Бели, зелени, червени. И има много постановки в телевизионния театър. А това беше Да обичаш най-над. Наистина с Велко Кънев. Голям филм. Режисьор и сценарист, между другото, на този филм е Николай Волен. И така, Здравко, в следващата сфера и за колко точки? История за 50 точки. Ние, българите, трябва да започнем от самото начало да изградим тая къща, която се нарича Отечество. За да я изградим, трябват ни барут и книги, пушки и читалища, ножове и училища, попове и книжовни дружества. Направихме си и ние, като хората, книжовно дружество и похвалихме се пред света, че и българите са патриоти и желаят доброто на отечеството си. Европейските водачи и учени мъже ни похвалиха, а иностранната журналистика рече: истина, българите захванаха да живеят. И ние се успокоихме и заспахме си пак. Българското книжовно дружество е преименувано. Какво е новото му име, Краси? Българска академия на науките. Верен отговор! Българското книжовно дружество е учредено през 1869 година в Браила, а през 1878 година се мести в София. През 1911 година то се преименува на Българска академия на науките. Краси, следваща сфера и за колко точки? История за 80. Господарят на България известил на императора: или ми плати данъка, или ще дойда при златните врати и ще опустоша Тракия. Императорът поставил конска тор в кърпа и му я изпратил с думите: изпращам ти данък, какъвто ти подобава. Ти си стар и не искам да се мориш, идвайки чак до тук. Аз сам ще дойда до Маркели, а ти излез на среща. За кой български владетел става въпрос? Здравко. Мисля, че е хан Крум. Грешен отговор. Краси. Мисля, че е за хан Аспарух. Грешен отговор. Еми, имаш ли отговор на този въпрос? Ще кажа Иван Асен II. Къде отиде Второ българско царство? Абсурд. Става дума за битката при Маркели. Нещо, за което бихте могли да се хванете. Съвсем близо до Карнобат. А верният отговор е хан Кардам. Битката при Маркели е от 792 година. А императорът византийският, който среща българската сила, е Константин VI. А Кардам управлява от 777 до 803 година. Краси,
Останаха 2,80-ки, телевизионен театър и филм. Филм и 80. Откъс от кой филм гледахме току-що? Здравко? 24 часа дъжд. Верен отговор! Филмът е от 1982 година. Сценарият е Владислав Икономов, а режисьорът е Владо Икономов. Създаден е по разказа Частният учител от цикъла Вечери в Антимовския хан на Йовков. Има между другото награда за сценография и главна роля на Стефан Мавродиев. Има още награди за режисура на Владислав Икономов от фестивала в Орлеан през 1983 година. Дами и господа, дори и през 60-те години по телевизията е имало прекъсвания, особено като се скъса лентата на филма. В наши дни всичко това е дигитално, но паузите си ги има. Правим кратка пауза за реклама. Преди рекламата пауза остана само един неотворен въпрос в сферата телевизионен театър за 80 точки. Ето го и видеото. Хвърлих на Теодор 1000 драхми, вдигнах ръце към небето и извиках: простете ми, богове, че не повярваха в вашата сила, ви извършихте чудо и аз съм наказан. Тогава един роб се засмея и ми каза: какво общо има тук боговете, глупако? Сляп ли си? Всеки път, когато боят се прекъсваше заради молитвата, слугите на Теодор сменяха незабелязано един черен петел с друг. Кого гледахме в ролята на Херострат? А верният отговор е Венелин Пехливанов. Забравете, Херострат е филм от 1975 година. Режисьор е Рангел Вълчанов. Участват Венелин Пехливанов, Невена Коканова, Маргарита Дупаринова и още много, много други известни български актьори. А Венелин Пехливанов работи повече от 20 години в Народния театър Иван Васов. Ето ни на финала на втория кръг на последния печели. Да погледнем временното класиране. Здравко е начало с 315 точки, следван от Емилия на второ място с 145 точки. И на трето място е Краси с 100 точки. И съвсем малко не ти достигна да станеш финалист. Някой от въпросите избързах да натисна бутона, без да чуя въпроса, и оттам загубих точки. Знаех верния отговор. Аз ти благодаря за сърцатата игра. Показа наистина познание в различни сфери. Благодаря ти, че беше част от последния печели. Пожелавам ти много, много успех на всичко. Благодаря и аз. Изпращаме те с аплодисменти. Много съжалявам, че не стигнах до финала и много съжалявам за пропуснатия шанс. Сферата телевизионен театър се оказа доста непозната за мен. Научих за нея някои много интересни неща и ще ги запомня. Според мен днес Здравко ще спечели, защото много знае и беше доста напред и с точките. Ако трябва да парафразирам жаргонния футболен израз, в трети кръг битката е на кило въпроси и метър точки. Всеки верен и грешен отговор наклонява с малко везните в нечия полза. Затова е интересно чак до самия край. А краят ще настъпи след 360 секунди игрово време. С избора на сфери на познанието започва играчът, който изостава в резултата. А сферите са: славянски езици, далечния изток, козметични продукти, домат, български фолклор и пет. Готови ли сте да играем последния печели? Да. Начало на трети кръг. И така, Емилия.
Каква ще бъде твоята стратегия? Ще се опитам да затрудня Здравко. Надявам се, за два кръга си успяла малко да го опознаеш. Да. Каква ще е твоята сфера и каква за Здравко? Моята сфера ще бъде славянски езици, а за Здравко, логично, избирам козметични продукти. Бях сигурен. Аз съм виждал тук в това студио как жена избира инженерна наука и дава на мъж прически. И тя се справя по-зле, отколкото той. Здравко? От общата култура, каквото знам за козметичните продукти, но не мога се сравнявам със знанията на една жена. Нали? Никога? Няма как. Да видим как ще се справи Еми с славянските езици. Твоята минутка започва сега. Каква е сръбската дума за парламент? Дума. Грешка. Скупщина. А какво е значението на думата чува от македонски? Пази. Верен отговор. Съществува ли македонски език според официалната позиция на България? Да. Грешка. Не. Коя писменост се празнува на 24 май според законодателната промяна от октомври? Българската. Правилен отговор. Коя азбука ползва чешки език? Латинска. Правилен отговор. Колко падежи има в руски език? 6. Правилен отговор. Какво е значението на думата майка от руски? Тениска. Правилен отговор. Колко букви има в българската азбука? 30. Правилен отговор. Как се наричат реформите и новата визия на СССР по времето на Михаил Горбачов? Перестройка. Правилен отговор. И коя е беззвучната съгласна, съответстваща на Б в български език? Б. Правилен отговор. 8 верни и 2 грешни отговора. Браво, Еми. Малко се обърка, но можеха да станат и 9. Думата е в Русия. Руския парламент. А сръбския е скупщина. Доволна ли си от играта, Еми? Ами не, защото тази скупщина аз съм я виждала. Така, Здравко, твоята минутка започва сега. Как се нарича още багрилото хена, познато още като миньонно дърво и египетска пихурка? Кана. Правилен отговор. С какво се потъмняват, сгъстяват и извиват миглите? Пас. Според легендите, с мляко от какво животно е вземала Вани Клеопатра? Пас. На кои продукти има надпис 50-ти фактор? Слънцезащитните. Правилен отговор. Как се нарича течната емулсия с абразивни частици, служеща за почистване на кожата или още като скраб? Пас. Към коя клиентела се насочи най-често кремовете за подсичане? Бебета. Правилен отговор. Как се нарича мазната березникава глина, използвана от векове като козметично средство? Пас. Какво е pH-то на продукти със стойност около 7? Пас. А как е другото име на естерите на парахидроксибензоената киселина? Пас. Срещу какво се използва ролонът? Мишниците. Правилен отговор. Времето ти изтече, но продължаваме с тези. С какво се потъмняват, сгъстяват и извиват миглите? С спирала, Здравко. Според легендите, с мляко от какво животно е вземала Вани Клеопатра? Магарешко. Магарешкото мляко, разбира се. Как се нарича течната емулсия с абразивни частици, служаща за почистване на кожата или още скраб? Ексфолианти. А как е другото име на естерите на парахидроксибензоената киселина? Фанах ли те наподготвен? Парабен. Как се нарича мазната белезникава глина, използвана от векове като козметично средство? Хума. И какво е pH-то на продуктите със стойност около 7? Кисел. Неутрал. А, неутрал. Емилия, ти изигра много подходващ номер. Еми, аз бях сигурен, че... Само 4 верни. Нещата отново са в ръцете на Емилия. На канта. Така че, Еми, този път с какво ще прецакаш, Здравко? За далечния изток. А за теб? Български фолклор. Здравко? Пак от обща култура, каквото знам за далечния изток, въпреки че наистина това ми е слаба тема. Първо да разберем как ще се справя с българския фолклор, Еми. Да. Твоята минутка започва сега. Къде е расла Катерина, че е толкова сгиздава? Пас. Как още се нарича тамбурата? Пас. Какъв размер е ръченицата? 3/4. Грешен отговор. 7/8. Какъв инструмент е сворчето? Пас. Какво означава каба в каба гайдата? Ляма. Грешка. Тя е стара, черна. Грешка. Нисък, плътен, дебел. Кой е другият вид гайда? Джура. Правилен отговор.
Море Сокол пие вода на... Вардар. Правилен отговор. Песни от коя фолклорна област изпълнява Вълкана Стоянова? Тракия. Правилен отговор. В какъв размер е Грауфското хоро? Седемос. Грешка. Две четвърти. За коя област е характерно Ганкиното хоро? Плевен. Северняшката, точно така. В последната секунда даде верен отговор. И дочитаме останалите въпроси. Къде е расла Катерина, че е толкова хуба? В градина. У планина. Как още се нарича тамбурата? Нарича се копанка. Корпусът обикновено се копае от цяло дърво. А какъв инструмент е сворчето? Духов инструмент или свирка. Доволна ли си от себе си? Не. Четири верни и три грешни. Можеше много по-добре. Много по-добре. Но Граовско мога да играя. Нищо, че не знам кое размер. Много е трудно Граовско. Здравко, да видим сега каква ще е твоята разходка, издалечна Исо. Твоята минутка започва сега. Как е известна още Република Китай? Под Небесната империя. Грешен отговор. Тайван. Нали от коя държава идва музикалния жанр кей-поп? Япония. Грешка, Южна Корея. Името на коя държава на санскрит означава Лъвски град? Пас. Част от коя държава е Хонг-Конг? Китай. Правилен отговор. Коя е столицата на Тайван? Тайпе. Правилен отговор. В коя държава през 2014 властите забраниха протестните демонстрации? Пас. Президентът на коя държава получава Нобелова награда за мир през 2000-та година? Пас. С кое животно са оприличавани бързо развиващите се азиатски икономики? Тигър. Правилен отговор. Какво представлява хоукър центровете в Сингапур? Пас. Какъв цвят е цветето Баухиния Блакеана Орхидея на знамето на Хонг-Конг? Пас. Бял. А името на коя държава на санскрит означава Лъвски град? Сингапур. В коя държава през 2014 година властите забраниха протестните демонстрации? В Камбоджа. А президент на коя държава получава Нобелова награда за мир през 2000 година? На Южна Корея. Ким Те Джун. И какво представлява хоукър центровете в Сингапур? Заведения за бързо хранене. Те наречените павилиони. Едно пояснение за Китай да ти дам. Китай е Китайска народна република. Или просто Китай, както си го знаем. А Тайван е република Китай. Да. Еми, отново всичко е в твоя ръце за финалния спринт. Аз ще се опитам да направя 10 точки в домат. Значи 10 правилни отговора са 100 точки. Да. И ще играем до спи. Да бъде. Твоята минутка за финалния спринт започва сега. За плод или зеленчук се приема доматът в кулинарията? Грешно, за зеленчук. А в ботаниката? Ботаниката е плод. Това е верен отговор. Какъв сорт са малките доматчета с диаметър около 2-3 см? Благодаря ти, верен отговор. Как е името на студената испанска супа от домат? Краставици, зехтин, лук и чесън. Гаспачо. Правилен отговор. Как се нарича италианския сос с домат, кайма, моркови, целина? Карбонар. Грешка, болонезе. Кой писател е създател на Дон Домат? Пас. Как се нарича премахването на разклоненията на растението, за да не отнемат хранителни вещества? Пас. Как се нарича пицата с доматен сос, моцарела, босилек и зехтин? Пица? Маргарита. Правилен отговор. Как завършва изразът на възмущение, че ни вземат за наивни, ние да не ядем доматите с... Колци. Правилен отговор. Твоята минутка изтече. И Джаня Родари. Дочитам и 10 въпроси останалите. От кой континент влизат доматите в Европа, благодарение на испанците? От Северна Америка. От Южна Америка. От Южна. Кой писател е създател на Дон Домат? Джани Родари. Родари. Ти се сети, но... Как се нарича премахването на разклоненията на растението, за да не отнемат от хранителните вещества? Култучене. Култучене. Доволна ли си от играта? Моята не. Здравко е с 20 точки преди теб. Да видим тази петица, дали ще го закара напред или ще му обърка малко плановете. Готов съм. Да тръгваме. Да. Твоята минутка започва сега. Диагоналите на правилният петоъгълник образуват? Пас. На кой композитор дължим известната Пета симфония? Пас.
Кой е сценарист и режисьор на филма Петият елемент? Пас. Какво е петолъчката в Ямболска област? Пас. Коя е петата планета в Слънчевата система? Пас. Как е другото название на петоъгълника на гръцки? Пас. Кое поред положително нечетно число е номер 5? Третото. Правилен отговор. Кой е петият вкус? Солено, кисело, сладко, горчиво и... Лютиво. Грешка. Умами. Какво определение се слага на оценката 5 в училище? Много добър. Правилен отговор. Какво се записва на петолиния? Нотите. Правилен отговор. Диагоналите на правилния петоъгълник образуват... Пас. На кой композитор дължим пета симфония? Бетовен. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги останалите въпроси. Кой сценарист и режисьор на филма Петият елемент? Люк Бесон. Какво е петолъчка в Ямболската област? Пътен възел. Много често се използва. Минала съм хиляди пъти оттам. Точно така, петолъчката всички знаят. Коя е петата планета в Слънчевата система? Юпитер. Как е другото название на петоъгълника на гръцки? Пентагон. Пентагон, разбира се. И диагоналите на правилния петоъгълник образуват пентаграм. Еми, аз ти благодаря за участието. Благодаря ти за слънчевата усмивка. Направи вечерта ни прекрасна, направи чудесна игра. Това, че си финалист в последния печери, вече е победа. Така че, поздрави на град Русе и продължавай с всичките ти красиви дела, които вършиш. Успехи! Благодаря. Аплодисменти за Еми. Мисля, че добре разпределих сферите в последния кръг. Може би на фолклор трябваше да пасувам няколко пъти, но нацелих местата, които така обягват някакви неща на Здравко, но той във всеки случай знае много и е много бърз. Има много услужлива памет, така че му желая успех. Каква оценка поставяш на твоето представяне днес? Много добър, 4,50. Даже и тройка да си беше писал, важното е, че си финалист. Важното е, че си последен тук и утре отново ще се видим. Да, разбира се. Това беше всичко от нас за тази вечер. Разделям се с вас без тъга, защото утре отново ще съм тук, за да посрещна Здравко и новите трима претенденти. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам лека вечер.